Здравейте, приятели! Продължаваме с Задруга. В днешното видео ще видите побоища, кражби и моята дисквалификация. Това са двамата близнаци Неца и Пеца. Това е Ша. Ша е много известен рапър в Сърбия. Тук сме на края на масата. Седим и си аз, Кристиян и Дани. Това са моите двама най-приближени приятели, най-добри. А тук Марко фърля на Неца нещо. На Неца. Това са с очилата. А Пеца фърли по него кафе или вода, за да защити естествено брат си. Нещо се обиждаха по време на говоренето. Адам говореше. И те нещо се обиждаха, ама така ли, че ние бехме на края на масата. Не можахме да сванеме за кво. Дай да видим другото видео. Тук вече Уруш, ние отвънка си бехме говорили по време на рекламата, че нали аз съм казал на Майя, аз съм женен мъж, няма да се занимавам, нали, всичко това, което правим е шега, майтап за предаването. Юруш обясняваше, нали, че аз съм му казал, че на мен това не ме интересува, Майя, може си бъдеме приятели, нищо повече. И той това казваше, за да аз се надявам, нали, че той ще е единствения мушкарът мъж, който ще устои да си запази семейството, а не да го разваля. Това говорихме и Кристиян тогава излезна и той същото го потвърди. Така че общо взето това ставаше на въпрос. Дай да видим другото. Тук имаше малко проблем, Саша, видите, проблем между Уруш и Кристиян. Уруш през деня първо малтретираше вербално и отскубна косата на македонеца, певеца. И македонеца беше много разстроен. Искаше да си ходи както и да е, там беше голяма трагедия. След около час, час и половина той посегна на едно друго момче, Божо. Един рус такъв, те го мислят, че почна да се заяжда с него и го ритна от топките. Божо дойде при нас, не седим от пуба и почна да реве и в същия момент той е на вратата и аз излезнах, що пък той пак идва да се конфронтира с Божо Уруш и аз го излезнах и го фанах. Уруш и го подместих на там, викам, стига, човек, не се излагай. Кики много се беше ядосал, Кристиян. Викаше, той човек е наистина много голямо зло, не знам какво ще го правим, ще се стигне до много голям конфликт. И в същия момент се случи това и тогава вече му не издържаха нервите и затова се получи този бой. Аз рекох да се намеша. Той на мен само рече бугарин назад и аз стъпнах назад, какво да се мешам повече. И след този бой, нали, дойде писмо. При още една проява, който и да е, ще бъде дисквалифициран. Тук вече няма бой, тук го отърваха. Виж, той тапанара Уруш, ти го биеш, он се смее. Той има психически отклонения, помежду другото, това момче. Чао му вика, защото ще го дисквалифицират. Да, затова му вика чао. Общо взето това е. Дай тук на другия клип вече да видим. Сега ще видите вече наистина откъде тръгна проблема с певеца Адам Македонеца. Какво му направи Уруш Чертич. Той през цялото време няколко дни го малтретираше вербално, защото Адам пее. И тук сега ще видиш какво му направи. Е, видиш. Оп, и му дръпна косата. Много долно. Тук в това видео ще видите, нали, Майя беше в изолация и имаше уси, 3 или 4 и, да, и некой да дълги убие, некой да дълги убие и я викам, ай, ще им да ги отрепям колко мога. И ги отрепах, това направих. Нищо повече не съм направил. Подскачах там с една метла, що оно високо. Подскачах, рипах, ама ги отрепах. А, тук псувам Милан. Те това с жълти анцук. И що ме базика? И аз заради Майя ме базика. И тя остана доволна, нали все пак. Що вика, че няма да спи. Ако не мога да спи от теги, аз отидех да ги отрепям. Нищо, кой знае какво не е станало. Тук вече съм пообяснял, защото продукцията не взима никаква мерка да си ми върнат часовника или поне да ми кажат кой ми е откраднал часовник. Там сутринта часовника ми го нема. Цял ден нагоре надоле питам всичките, тръбим насекъде, по камери нагоре надоле, никой ми си викам, ей, аз няма да седим при такива кръци тук, вие се ебате с мене, разбираш? Бех подивел и викам, за да излезнем от къщата, ще чупа камерите. Що ще чупа 5-6 камери, да. Така ще стане бързо. Нали? С Мики. Той къде пуши се казва Мики Джурич. Много готин човек. Сега да завърши емисия с вашите, молим те. Немой, ей, немой, бугарце, немой, молим те. Сега чекай, после емисия ще те звати, веруй ми. Звачите, къде завърши емисия, немой, молим те. Обаче охраната беха много стабилни, само да ти кажа. Пичове големи. Той е сад, некъде е избацан. Избацан е изхвърлен. Не,
Нечо да седим у куча, дето ме крада. Той е мой ствара. Ядо и 500 евро струва, брата. Вече от тук тръгна разправията с часовника, а тук вече, понеже нямаше какво да правиме с Християн, толкова приказки изприказвахме с коли не, какво ли не. И он вика, брато, трябва да имаме да робиме от буклука, то друг вариант нема. Тук са го избацали, и как са го избацали, може са го свърлили от буклука. Е, водиме буклука и почваме да робиме. И тук робиме с кики да дириме часовника от буклука и познай какви работи намираме, човек. Е, гледай, тук намираме фанели, кърпи, ние нямаме ядене, ядене намираме, салами, консерви, хлеб, намираме вътре от буклука, цели. Ние нямаме ядене, но човека ги е изфърлил. Гледай колко фанели намираме. И кръпи, гледай какво става. Цел йогурт е. Какво ти кажем? Това е потрес. А кой ги изхвърлил там? Уруш, кой? Той буклук правеше всичките мизери от цялата къщата. Той затова... Е, но Господ гледа и най-накрая, виж, има възмездие. Всички дойдоха да видят какво се случва, защото ние робим окофата, дириме, но излизат всеки неща. Само не и часовник. Общо взето това е. Тук като почиствам сега, тук е момента запри малко. Момента е да покана моя приятел Бачорски, няма ли да дойдеш да направим една лова реклама, да беше дошъл да ви помогнеш да изчистиме? Да ти покажем яка се чисти. Бачорски, не ти, от ти не мога да чистиш, видиш какво правим я. И не забравяйте хора, не е срамно да си чистач. Бачорски, да се чуваме, а? Да ти покажем кой мога да чисти по-бабо. Тук даже и Уруш, и он се прави на интересен, мале, мале, нали смисъл, че не знам, че ни лук ял, ни лук мерисал, разбираш. Парафюм, това е парафюм. Цел половин парафюм изхвърлен. Тук лепи Мича вика по него, май беше му викаше, че он е откраднал часовника ми. Кво ли му не вика? Пи***а, спи***а, пи***а, да ми пушиш к***ац и върли на българин часовника, ти си цекка. Кво ли го не нареди? И он се смее, погледни го. Олигофрен пълен. Трети кам, върнем ли се от къщата, след два дена ще ме дисквалифицират пак. Мани майтап. Често ти казвам. Ще го прибием този път като куче. Защо не му правиш мръсна и ти? Това е идеята са на връщането. Вече да не го биеме, а ще му правиме всеки ден мизери. Ще го правиме да се приказва сам. Тук вече, брате, приятели, е точно момента, когато сме станали, съм разбрал, че часовника ми го няма и разпитвам навсекъде. И Уруш ми се прави на интереса. Тук не е кой е. Ами, защото вече съм ядосан, то нема, не знам какво се случва, разбираш? Как ще ми откраднат часовника, брат? Тук вече е вечерта. Искам да поздравя баща ви, че днеска има роден ден. А баща ми имаше рожден ден тук, ти го поздравих. Да кажа на моя породица, че много ги обичам. Кристи, тати, много те обичат. Тук им казвам некои истини за часовника. От сви тук другари, некой е украл мой сад. Той е проблем голем. Вие сте менте, вие сте пуци, вие сте недоразумени. Тук ги нареждам яко. Разбирате ли? Не може да се постъпва така с мои ствари. Тук ги обвинявам всичките и само Саня става да се прави на интересна, обаче посичат там Иван. Почва да й говори. Саня, она много устата, ама буклук голем и она, като Майя. Същия буклук. Заради един патът всичките, така е. Пак ще ги го кажем, буклуци сте, всичките вътре, помяри, краци и това е. Украднали са ми часовника и това е. Тук той ме нарежда, че съм ранкял за часовника си, че някой го е откраднал и че мислим, че е он, що го гледам непрекъснато. Еми ти си бе, брат ми. И почнахме се заяждани, аз тук исках да го набием, обаче ме фанаха охраната. Е, Саша, видиш? Циганин, майка ти, б***ба мангал. Ей, бам, къде ме доведохте, бе, Макрон? Какво става? Къде съм? Тук си в стаята на гнева. Имаш право да чупиш всичко. Мога да чупим всичко. Ама верно ли всичко може? Всичко може. Айде. Право, Макрон, железни. Айде, почвам. Уруш, ядем ти майко, упичко, тебе те чека това мамицата ти деба. Имаме и друга терапия. Друга терапия? Каква терапия имаме друга? Ще те водим на масаж. На масаж ли? Еба, Макарон, тук ли ме доведохте, бе? На масаж? Е, ни жени не мога ме оплашат, я да видим какво са ми приготвили сега.
Благодаря. Чао. Живи и здрави. Чао. Супер беше, Макарон. Браво. Постресираха ме малко жените. Да се почувствате и вие важни, бе. Айде. Добър ден. Тук ли е водната парзалка ли, водно огледало ли, какво? Водно нещо? Не, тук е център за флотационна терапия. А, бащо това. Заповядайте. Какво прави това? Релаксира психиката и физически тялото. Най-вече психиката. И има нужда. Ами всички имаме нужда. И имахме нужда. Айде, да влазаме тук, затваряй. Макарон, железни сте. Лейка стои му горе на нивото. Чиче, екстра! Това направо ми подейства много успокояващо. Мани, мани, там. Успокоих се, ама. Връщаме се сега, що Уруш има още какво да си го търси. И Саша го види, Саша ви, Саша видите, връщаме се и продължаваме с този помярник. Айде! Само е ядчете, тук не го подфанах да го набием. Виж как бега надзади, колкото мръсно. Бега, тапанар. Майка ти, майка. Често ти казвам, искам да го прибием като куче. Сега се ядосвам още повече, че не съм го набил по-качествено. Мани майтап. Виждаш ли скандала, който той ми заформи? И аз не мога да гледам, разбираш ли? Цел ден не мога да гледам и направо искам да му извием врата, разбираш ли? А тук е за друговизията, състезанието преди побоя. За друговизията, където пееме. Всеки месец има за друговизия, участниците пеят пред жури и публика. Аз не съм пел. Аз не съм пел, както виждаш. Тук ги казвам да танцуват, да играят, но момичетата ми бяха много притеснени. Саня от ова. 1000 тона. И 200 милиона долара у кеш. И Белоснеж. Та много стара песен, много готина. Журито беха много готини. Много ме харесаха журито. Казваха ми, що не пеем, защо и трябва повече да говорим, защото много, много са ми харесвали как говорим. Готино беше. Уруш изсипва салата на Неца и Пеца на главата на един от братята и другия брат съответно трябва да го защити. Фръга му път протеина на главата и стана какафония. Това сутринта 6:30 преди боя. От тук тръгна. Видя ли букука къде му го изля? Сега тук става вече проблема. Да, те това вече са проблема. Тук се прат на интересни и така нататък. Заливат се. Виж как го бута. Тук вече стана проблема. Големия вече тръгна проблем, тъга да изяде Уруш боя. И аз си седим мирно кревата, това сутринта трябва да си легаме вече. Да, общо взето малко му беше боя, искам повече. Тук Неца влиза да вземе протеина му, за да мога да го изсипе, както той, Саша, видиш, у гардеробната. Тук съм и аз, вече станал. И оставете го, викам, оставете го, нека да иде да сипе, какво сака да прави. Я вече се бех ядосо, викам, само да го предизвика. Да му изсипе всичко, да го предизвика, да излеземе, да го набиеме. И се върнах у кревата. Виж тук към ускача вече. И тук вече идва Кристиян. Аз през това време виждам, его Кристиян, видиш ли го? Идва, що вече е чул и аз вече. Къде е старе ми? Излезде ми едно стара на майка. Его тук. Его вече съм тук, съм много бесен, ама ме държат. Виж колко 4-5 човека ме държат. И само те това успех да му нанесем. А бех подивел, гледай. Като отвързано куче. Сяках да излезем да го донем. Мо ме пуснат, гледай колко човек са връзмен. Толкова много исках да го убием от бой човек. Исках да го прибием. Как бех насъбрал? И аз бех сигурен, че повече от 1-2 дена нямаше да се застоим от тази къща, защото така не щеш да го набием. И си правих вече сметка какво да правим. И отиваме, едеме плескавици там доля у пъба, къде седиме с Кристиян и другите издани. И Кристиян ми он толкова беше запалил и вика, брате, ние това е супер зло човек. С злото трябва да му отговориш с зло. Вика, трябва да го фанеме и да го заведеме или у туалетната, или там при коня, да му теглиме един бой. Я му викам, Кики, аз съм съгласен. Днеска утре, он вика, кога речеме, трябва да му фърлиме един качествен бой, ама качествен. Сляхме си ръцете, няма никакъв проблем. И вика, мая, отиваме си легаме, това става седам без нещо. И става цялата тази какафония. Човек, аз си легам и викам, как ще спа тази голема, тази спална,
със змия. Ще спиш ли ти със змията, където ти е откраднал нещата? И стана този скандал и аз затова му викам на Неца. Фръгай бе, Бутангилния, махайте го, оставете го, нека да стане. Защото да стане, да тръгне от нека да може да го набия, не разбираш, да отивам така да го бием. Дойде Кристиан и аз доде станем от кревата, що съм на другия край. Де станем, само го видях как търчи. Става му на ора пред мен, да ги разбутам и викам, е сега тия май сега момента. Е сега е момента да те натрепям. Караници, това, това, аз съм гол, както виждаш, погащи. И викам, той ли ще тероризира цялата къща? Не го изгониха букука. Те тук Кики е доле си у неговия пъп, у пъба. Това беше с изгонването. Тук вече 10:30 ни будат изваредно. Нали, чуваш, пие камбаната, пощата. Големия шеф взимал решение. Охраната стои, ние ставаме. И Емил и Кристиан да бъдат дисквалифицирани. Вече съм сен, не знам къде се намирам. Най-накрая, тук се изкефих, че си тръгвам, човек. Често ти кам. Yes, виж как викам, yes. Що си тръгвам? Да. За къде бързаш? Да идем да видим къде е Кики, ама он го нямаше. Беше излезнал преди мен. И сега отивам да си събера нещата. Набързо. Обувам си обувките, общо взето това е. И те се... Тук си взимам довиждане с някой от тех. Тук Валентина реве. Защо реве? Тук си тръгваме, те, ние им бехме подкрепа на повечето там на тех. Те седеха при нас за упъба, те не движиха при тия глупаци горе. И тук се радвам, че си отивам у дома. Че съм се прибрал. Та македонка и тя певица, Звездан, голям приятел. Он ще дойде и он в България, ще ми дойде на гостки. И той е криминален голем, той има 3-4 убийства, и той е пълен изрод. Обаче е много спокоен, много готин човек. И тук Валентина много рева заваля. Те много вътре, 2-3 часа ги е било, много тежко са плакали повечето. И това е, така е брат. Тук, къде сутринта си говорихме след побоя, той почна нещо да ми говори, че не е той, че не трябва да слушам това, не трябва да слушам ония. И аз не обичам да ми говорят така. Кога има нещо да ми каже, то пъти му казах, елам отвънка ми го кажи, не дей да одиш пред другите да ми говориш. И тук му предлагам да ръка, винаги трябва да има ръка на помирение, да се разбере като човек. Обаче тази ръка на помирение е направена в друг смисъл. За да мога да видя този човек дали ще продължи по същия начин, дали ще се преобщи да бъде друг човек. А, тук от полицията, тук на входа, къде ни водят от полицията, тук на моя приятел Михайло, майка му и баща му дойдеха да ме вземат. И те не знаеха, никой не знаеше, че има ни водят от полицията и ни заведоха, обаче трети кам, полицайте, пичове от всекъде. А закараха ни у полицията, кафенце, водица, цигарки, сокчета, ядене. Седехме, преказвахме си човек. 7 или 8 часа сме седели от 2:30, от 3 часа до 9 вечерта, колко? 9:30. И те ни задържаха поради една проста причина, че он я бил подал жалба, че и бил наранен. Трябвало да отиде на съдебен лекар. И вечерта в 9:30 следователите ти казват, няма нищо повдигнато срещу вас, защото съдебният лекар е казал, че имаш един наранен пръст, нищо ти няма. Както виждаш, ние го бихме у гръба и ни поснаха. За 5 минути двамата дадохме обяснения, подписахме и си заминахме. И това беше, брат. Не съжалявам да ти кажа, брат. Не съжалявам за нищо. Приятели, това беше за пребиваването ми в Задруга. Има и още пикантни истории, които мога да разкажа, но това ще бъде в някои от следващите видеа. Приятели, благодаря ви, живи и здрави да сте. Моля ви, не забравяйте да се абонирате за канала и ако ви е харесало, натиснете камбанката, така че ще се радвам повече и повече абонати да станеме, да правим още повече видеа. Имаме една оговорка, ако до нова година стигнем 100 000, нали знаете, че ще направим нещо, където вие пожелаете. По ваш избор. Така че абонирайте се за канала, ще правим още готини неща, ще има още от Задруга. Това от мен е за сега. Айде да дойдем да ядеме, пингвин!